Беше си главния за подзаряд. Накрая съм видал за клипчетата. Хиена такава. Защо не направим по едно ново клипче сега? Аз се правя, че не виждам, че не снимам. И то ще стане едно много естествено клипче. Аз също се правя, че не виждам. Обаче ти изяде с полета. Който мрази да го снима, да затвори очи. Ти ги отваряш широко. Не ми се мяга с олейка врата камата. Извинете. Отваряне от всякъде. От всякъде усмихва се. Но какво да правиш рот? Аз съм... Какво да го правиш? Какво да го правиш рот? Рогат да види. Вижте. Това обстановка. Обстановката е много Си стилна. много ред. Виж у нас там. Видяхте как се зумвам? Нагоре. Изума, наистина изума. Да. Поне два пъти. Ю.